Не е ли по-добре самите соларни панели да се проектират и инсталират там, където е място на потреблението? Първо, много е грозно. Кое мене ме дразни повече? Когато минавам веднъж на месец, примерно тук и виждам склона, който е, или примерно грозната сграда, или тротуара, който е така. В смисъл, едното не изключва другото. Ама вика, не трябва да се слага на плодородна земя. Окей, такъв е законът. По принцип не се слага. В момента хората малко и повече са против соларите, и не само соларите, и перките. Те казват така, ами това са частни инвестиции, идват тук някакви, нали? Слагат и соларите, те си печелят от това. Мене като община, за мен какво има? Грозната гледка и някакви перки, които се въртат. България е, може би, държавата в света, която е най-добре подготвена в момента. Като се каже термопомпа и хората представят големите термопомпи, промишлени, чиларите са много скъпи. Домашни термопомпи, които са климатици. Обикновения климатик е също термопомпа, и той е много ефективен. И има толкова... Ефективен е в момента, в който няма екстремни пикове на температурите. Тогава копа пада на единица. Тоест климатика се превръща в един даже по-зле от реалтан. Здравейте, вие сте с подкаста на Геотрон Инженеринг Геокаст. Включваме се в един ден, в който цяла Европа е обхваната от топлинен шок. Електропреносните системи са пред blackout. Тръбят Евронюс и големите медии, защото този топлинен шок натоварва електропреносната мрежа. Дори във Франция, където гръбнака са атомните електроцентрали, те работят на по-малки мощности, защото не могат да охлаждат. Същевременно тези дни в България на борсата при нас, благодарение на ВЕИ-тата и соларите и ограничената свързаност и батериите, разбира се, цената на електричеството е по-ниска от тази в Европа. Това е временен момент. Може ли да разчитаме на тези аномалии, на тези буфери и късмет, разбира се? В днешния епизод съм поканил за дебат инженер Симеон Белорешки. Това е един експерт, който дълги години има опит в петролната и газова индустрия, в световни гиганти, като Honeywell. И така, надявам се днес да дискутираме наболели теми от ежедневието, най-вече така соларния бум в България, фотоволтаиците, които масово се инвестира в соларни централи последните 15 години и може би това е така, основната дейност и инвестиции в енергетиката в България. Здравей, Симеоне, радвам се, че си тук и да започнем директно по темата. Здравей. За цената на ток и за това, което се случва в момента в България. Защо последните години се инвестира единствено и само в фотоволтаици? Това ли е бъдещето, това ли е зелената така устойчива икономика, която може да ни спаси, да намали цените на електричеството и да имаме така един устойчив модел на развитие? Цената е резултат на хиляди действия. Някои са ръководени от държавата, други от европейски финансови институции. От трета страна това е българските предприемачи. Така че, в крайна сметка цената се определя от КЕВР, малко или повече. Така че това дали ни е ефтина или скъпа цената, аз даже не искам да я коментирам в момента. Защото една цена, въобще едно число, то трябва да бъде в контекст. Ако сравняваме абсолютни стойности, ние цената винаги не е била по-ефтина от Германия, да речем. Нали? Не, говорим тук, ти казваш за битовите потребители. За битовите потребители, това е регулиран пазар, все още не сме излезли на свободния пазар, там точно така, бъдеще, което е неясно, то ще стане, така. Но ще видим какво ще се случи. Сега, обаче, дебата за скъп и енергиен преход дойде точно по линия на битовите абонати. Големият рев, който беше обоснован, разбира се, това не е някаква тайна, 2011-2012, когато започва енергийния преход в Германия, цените на тока скочиха 30% за домакинствата и съответно това получи много голяма гласност и всички изкачаха. В същото време обаче цените за бизнеса, говоря за Германия, той беше по-нисък отколкото във Франция, която е давана по принцип за пример. За пример, да. И тези данни са лесно проверими. Взимате финансовия отчет на EDF, френската
за 19-20 години, там ще видите, че спотовите цени в Германия за бизнеса са по-евтини от всички останали наоколо. Тоест, първо, затова искам да кажа, че когато се говори за цена на тока, трябва да се гледа веднъж абсолютната стойност, това го разбирам, обаче трябва да се видят и другите компенсации, които в крайна сметка участват в цялата схема. Давам пример. Въпреки че цената на тока в Германия се вдигна за домакинствата, следствие на другите политики, свързани с енергийната ефективност и другите компенсационни методи, разполагаемия доход на домакинствата в Германия всъщност се повиши. Тоест, ти казваш, тази енергия ми е по-скъпа на единица там киловатт час, обаче понеже общо аз харча по-малко, отделно имам такива и такива компенсации, моя доход, разполагаемия, т.е. като са махнат всичките, т.е. това са парите, които можеш да харчиш за удоволствие и други неща, всъщност се повишават. Това нещо не се говори много. И сега, това, което направиха Германия, беше за мен уникален пример. Той няма да може да се повтори никъде в света. Какво имам предвид? Те казаха така. Ние ще направим така, че домакинствата да плащат енергийния преход. Ще запазим обаче цената на тока за бизнеса ниска. Говорим за тези години. 2012, 2013 и така нататък. Защо? Защото точно бизнеса, когато работи, той с този ток, той произвежда допълнителни продукти с висока предадена стойност. Докато тока за домакинствата, той е convenience, той е за... Ти не произвеждаш, затова трябва да е по-скъпо, за да домакинствата да правят енергоефективни, да бъдат енергоефективни и да намаляват потреблението. Така. При нас това не се случи. При нас се случи точно обратното, като станаха 10 години напред, нали, от този период, стана войната, в цените скочиха неимоверно много и те казаха, хубаво, ние ще компенсираме бизнеса. Естествено, че трябва да има такива мерки. Обаче, в момента, в който бизнесът е сигурен, че над 180 там колко беше цената, някой друг плаща, аз защо ще вкарвам пари да правя енергийна ефективност? И се получава така, че когато бизнеса, независимо дали държавен частен, няма значение в случая, когато бизнеса печели, той печели, защото нали, така се е случило, когато обаче разходите му растат, ама чакай сега, дай някой да ми ги компенсира до река в този бизнесмен. Нали, смисъл, Ето тук много правилно насочваш вниманието на всички за енергийната ефективност, защото всички говорят за цена. Цената на тока, да, тя е ясна. Въпросът е, че в България не се случи точно това, защото тук под енергийна ефективност се разбира едно, лепене по стилиопор по блоковете, саниране, смяна на дограма, но не е на източника на енергия. Намаляване на реалния източник на енергия, защото ние да слагаме климатици по фасадите, слагаме въздушни помпи в пиковете, когато лятото и зимата наистина потреблението е огромно. Те натоварват системата, те не я разтоварват. Ето тук искам да кажа какво е решението за системата и това е плитката геотермия. Нека да не се бъркат хората с хидротермията, с горещите минерални извори и води. Плитката геотермия, това са затворен тип сондажи, които се правят обикновено между 100 и 150 метра, навсякъде, може в градска среда, може извън градска среда. Реално през плитката геотермия се отнема температурата на земята, която е постоянна, тя е между 12 и 14 градуса, може да се отоплява, разбира се, и охлажда. Тоест тук имаме и фрикулинг ефекта. В времена на екстремни жеги, които са в момента в Европа, геотермията може да обира тези пикове, защото през фрикулинга ти не натоварваш, ти не включваш въобще активното охлаждане на термопомпите. Разбира се, това решение не е толкова просто и не може толкова масово и бързо да навлезе. Изисква време, изисква инвестиции, затова държавите в Западна и Централна Европа масово инвестират в енергийна ефективност. Това са трите стълба. Нали, ние не можем да развиваме само възобновяемите източници, без да инвестираме в енергийна ефективност. Разбира се. И, така, но това е резултат, че в България ние на практика нямаме енергийна стратегия. Последните 6-7 години колко пъти се смениха
Естествено, че това е резултат от политическата Конюнктура нестабилност. и нестабилност. Не може да очакваме хора, които са на 5-6 месеца да правят дългосрочни. Всъщност, не трябва, някои го правят, но това е друга тема. Саботаж, примерно. Имам предвид, че Европа не наказва, сега влизат и още въглеродни данъци и ТС2, който наказва от 2027 година всички потребители сгради, които ползват фосилни горива, газ и така нататък. Нали, всички. Но това ще го плащат потребителите. Вече изместват данъка към потребителя. Аз не харесвам думата наказва, защото тя не е точна. Тя не е правилна, не би трябвало да е така. И това е нещо, което се знае от първия ден на въвеждането на квотите. 2006-2007, когато започнаха. Да говоря за България. Да. Знаеш ли се, че това ще се събират едни пари, които ще се използват за енергийния преход? Като се знаеш много добре, че енергийният преход е намаляване на фосилната индустрия. Точка по въпроса. Тоест тук не трябва да има никакви съмнения. Така, сега, това, че ние нищо не направихме и проспахме всички тези неща, всичките фосилни горива. Всичките големи компании, които се занимават с фосилна индустрия, включително и нашите клиенти, за които работиме, те са такива. Да, впрегнаха се огромни средства това нещо да се омаловажава, да се казва, че това не трябва да се случва, там и така нататък. И сега, това в момента избухна, точно защото стана войната в Украйна, цените излетяха. И в един момент всичките разбраха, говорим специално за Европа, че всъщност това не е само климата, а е въпрос на национална сигурност и всички тези пари, които евентуално ние сме се радвали на ефтиния газ и петрол и въглища и така нататък. Защото Европа вкарва към 800 милиарда годишно енергията си от чужбина. Така, и това не беше добре обяснено от политиците, това е 100%. Те говореха основно за климата и колко е вреден, нали, CO2 за климата, а фокусът трябваше да бъде точно обратното, че ние трябва да бъдем независими енергийно. 100% може би. Тоест през никой няма електрификация, защото Европа не произвежда нито газ, нито петрол. Нали, произвежда, не много точно малко, нали, Норвегия основно, да. Великобритания. Да, но това са крайни, значи, фосилите са крайен елемент. Имате едно находище, да речем, на въглища, толкова години. Така, същото е с газа. В момента, който свърши, или там петрола, свърши този резервуар, трябва да се дупчи нов, там и така. Тоест, това са тежки капиталови инвестиции, големи и така нататък, с известен риск. Така че то беше ясно от много отдавна, че трябва да се върви по този път. И знаете ли другото, което малко хора си дават сметка, че първия, поне така, което ми е известна, хубава книга, тя статия на един Ловинс от Щатите, той е 75-та година. И той прави една статия, той бил тогава на 29-30 годишен, PhD-то му е тази тема, защото тогава, това е малко след петролната криза 73-та година, когато всъщност е бума на атомната енергетика. Само в Щатите има 120 гигавата, проекти за 120 гигавата. И неговата книга е нещо трудна беше кой път да вземем, Род Тейкън. И той каза така, имаме два пътя. Единият е да развиваме възобновяеми, защото соларите не са някаква нова технология, нали? Да. Другото са петролни и атомни. За съжаление, или няма значение, се взима другия път. Така че тези неща са абсолютно пределно ясни на къде се върви. И сега, представете си, ако освен Германия и Дания, които наистина започнаха с енергийна ефективност и така нататък, и другите държави бяха подходили по същия начин, импакта ще да бъде много по-малък на Европа от цените на газа. Добре, това е така, но не е ли по-добре самите соларни панели да се проектират и инсталират там, където е място на потреблението? Не е ли по-добре, затова говорят и всички експерти енергийни и докладите на Макинзи, че потреблението, т.е. фотоволтаичните централи трябва да са там, където е потреблението. И другото, което е, какво ще правим, когато ни трябват базови мощности? Значи ние развиваме само фотоволтаици, а може ли да ми кажеш цената на каква ще бъде на електроенергията, да кажем декември месец, 25 декември, на Коледа в 6 часа. Нали, тогава няма солари, няма
Значи, производство от слънчева енергия. Така. Първо, цената на електричеството. От една страна, хората, които задават, нали, въпроси за цената, когато им кажеш, ами ето това е levelized cost of, как е на български, не знам, приравнена цена, да, на различните ресурси. Лазарт са едни от най-известните. Ма това не е, защото те не работят нали, непрекъснато. Няма ресурс в света, който работи непрекъснато. Няма ресурс, който няма бекъп, защото те казват, ето сега атомната централа. Давам за пример. Атомната централа, тя е с най-висок capacity фактор, окей, нали, примерно 90%, въпреки че не може да достигне в повечето случаи, но ние изградихме ПАВЕЦ Чаира за заради тях. Ама цената на ПАВЕЦ Чаира не е включена в цената на АЕЦ. Нали, разбирате? Така че като се говори за цена на ток и нещата стават толкова сложни и толкова трудни, че това е световен проблем. Отделно има там такси и така нататък. Има едно много хубаво за хората, които се интересуват. Ще пратя линка, може да го сложиш после в коментарите, на едно изследване на Остин, Тексас. То е 3-4 годишно изследване в крайна сметка точно за цената на ток. В целия му аспект. Нали, отопление, охлаждане, мрежови услуги там и така нататък. И интересното е, че за Тексас, защото Тексас пък не е свързан. Той е малко или повече като остров. Тексаската мрежа, тя не е вързана. Има една много малка там. Сега евентуално ще строят, но има две системи в света, които трябва да бъдат използвани като хрестоматиен пример. Един вид като екстремните неща. Това е Австралия и Тексас. Точно поради тези причини, сега наистина и Тексас, и Австралия особено Австралия, имат много добри климатични условия, които позволяват вейтата. Там обаче, завършвам се на вашия въпрос, то е такива моменти ще има. Даже сега, Саут Австралия, която е пионера, това е щата в Австралия, който е с най-прогресивната част на австралийската мрежа. Там има най-много солари по покривите на къщите. Това го знам, че са над 3 милиона и 700 бяха в Австралия. Там е голямата батерия на Мъск, първата в света голяма, която направи революцията в крайна сметка, Хорнсдейл. След това там имат и перки, имат и солари. И там това е хубаво за Австралия, защото там наистина, понеже е малко ли повече остров, той е континент, но много добре се допълват соларите през деня, вятъра, батерията, така. И ето сега, оня ден, буквално тук преди няколко дни, те имат супер ниско производство на вятър. Съответно, цените скачат от $20,000 на мегаватт час в пиковите. Те имат таван на максималната цена, вкарват внос, пуска се внос от съседните щати. Тези неща ще ги има. Това е неизбежно. Това е каквато и да е системата ще го има. Сега, колко ще струва? Как ще бъде? Ако някой ви го каже днес, той Добре, в този случай не е ли по-добре да се прави такъв тип проектиране и инсталиране зад електромера? Сега. Говорим така, точно тези инсталации. Сега, това нещо се случва отдавна. Затова вие виждате как тази дъг кърва, как през деня консумацията пада. Вече. Едно време пика е през деня, защото тогава са активностите. Сега обаче все по-надолу отива. Така че това се случва. Ние не го виждаме точно понеже е behind the meter. И затова всичките тук по-големи, този, който има на покрива възможност, го прави. Има и програми, така. И това се случва и в България. Разбира се. И затова това е полезно и това е страхотно. Това е полезно и страхотно и така трябва да бъде и трябва да стане масово. Сега отиваме на другото, понеже не знам на къде биете. Така си запознахме с соларите и плодородната земя и така нататък. И тази дискусия на мене ми е... Тя е трън в очите на много хора. Може би са заблудени, може би не са. Не заблудени. Това е грешно представен проблем. От моя гледна точка. И ще кажа защо. Първо, много е грозно. Така е. Грозно е. Така. Обаче, кое мене ме дразни повече? Когато минавам веднъж на месец, примерно тук и виждам склона, който е... Или примерно грозната сграда, или тротуара, който е... Така, смисъл... Едното не изключва другото. Да, точно така. Тоест, грозно и красиво не трябва да присъства. Не трябва да присъства в дискусия. Това е така. Това е първа точка. Втора... Мятам, че е нормално. Втора точка, вика, не трябва да се слага на плодородна земя. Окей.
Окей, такъв е закона. По принцип не се слагат. Сега ясно е, че Има правят са въртички да, там и така. променят категорията на земята и така. Но дори и това. Ами, вижте Софийско поле, тук всичко е най-плодородно. Ами ние го застрояваме. Да. И Божурище, и там въобще. Значи, можем... Това не е лошо. Въпросът е колко е ефективно. И до там ще стигнем. Така. Да. Аз съм минал по всичките на аргументите, които аз не ги омаловажавам, просто казвам, че са несъществени за мен. Така, следващото нещо е с плодородието и аз плодородната земя. И ви казвам, добре, България сме свършили плодородната земя и не може да се изхранваме ли? Това не е така. Това не е сигурност, така. Така. И за да дам конкретен пример, това е друга тема пък за селското стопанство. Давам пример точно с соларите. И сега. Това е пирона в ковчега. Да. Сега, взимаме България и Холандия. Холандия има 40% по-малко. Ние имаме 40% повече слънчеви дни и радиации и така. Тоест, ние сме много по-добре поставени, защото може да речем много повече енергия от това. Това е първа точка. Втора точка. Холандия е почти 3 пъти по-малко от България по площ. Почти 3 пъти. Значи ние сме 111, те са 41, там нещо такова. Така, сега. Те обаче са 18 милиона. Ние сме 5 и 6 там, колко сме вече сега. В момента в България, соларите, не всичките колко много застроено там и така, в България има 6 гигавата в момента инсталирани мощности. Почти всичките са, тези 6, които ги казвам, те са, 90% от тях са всъщност инсталирани на земя. Точно толкова има и Холандия. Като обаче Холандия сумарно има 29 гигавата. Тоест, Холандия има почти 30 гигавата, от които большинството са на покриви, но като на земята са същите, както са при нас. Тоест имат почти 3 пъти по-малко площ, като държава. 50% е плодородната земя и тук и там. Тоест може да се каже, че почти 3 пъти по-малко земеделска площ имат. Техната продукция от селскостопанска продукция е 45 милиарда. Нашето е 3-4. Тоест, очевидно е, че този разговор за плодородната почва, плодородните земи и соларите е абсолютно безпредметно, тъй като ние не сме стигнали нито един от лимитите. Аз съм си провел и така с хората и ще ви кажа какво смятам, че се случва. В момента хората малко или повече са против соларите, и не само соларите, и перките, защото те казват така, ами това са частни инвестиции, идват тук някакви, слагат и соларите, те си печелят от това, мене като община, за мен какво има? Грозната гледка и някакви перки, които се въртат. Тоест няма полза за хората. Ако това го прави държавата, НЕК, примерно, няма да има тази съпротива. Защото казва се, това го прави държавата го прави с нашите пари. Печалбата отива евентуално при нас. Тоест, усещането на съпричастност и на част от справедливия преход. За лошия предприемач, да. Имаме достатъчни примери, че първите солари бяха на там по 800 лева, не ги взеха случайни хора. Така че аргумента на хората казват, ами това са едни там, примерно, хора, свързани депутати, свързани с властта и така. Това е така. Сега хубаво, случило се грешка. Това е неизбежно. Въпросът е какъв е урока, който е научен. Аз затова давам пример с Австралия, защото аз следя там, като отидох в Малайзия, следя там, региона, това им беше част от задълженията, следех енергийния преход там. Ами тяхното е СО, АМО се казва, те първо правят пилотни проекти. Казват, ето сега ние ще направим едикъв с пилотен проект, ето толкова пари дава държавата, това е фирмата избрана, правят са репорти, това е направено, това е похарчено. Резултатите от тези експерименти те са публични. И на практика цялото общество, така да се каже, печели от цялата работа. После започнаха програмите за соларните панели на къщите. Първо започнаха да ги слагат на хора, които са с по-ниски доходи. И правят се нещата по нормалния начин. И хората в един момент видяха, че не само, че му намаляват сметките, ами даже може да изкарва и пари от тази работа.
После дойде Мъск и не само Мъск, там и IMO направиха така наречените Virtual Power Plants, направиха от те малките единични на практика се едно 50 мегаватов централа. И хората започнаха да кажат, то не е Добре, много, ама нещо идва. Тук при нас това не се случва. Не трябва ли да гледаме държави, които имат много, ако говорим за енергиен микс и за най-добре структурирана система енергийна, това може би е Швеция. Там имат и фотоволтаици, имат ВЕЦове, имат АЕЦ, имат всичко и системата работи добре. Франция също, да, в горищините АЕЦ-а работи с намален капацитет, но също е при соларите, защото батериите, които служат за съхранение, те отлагат с 4-5 часа, съхраняват тази енергия и после пускат в пиковите часове, това е ясно. Но в екстремни жеги батериите също се задъхват. Те ползват енергия за охлаждане, те ползват на място чилъри, ползват климатизация, за да могат тези батерии да поддържат един добър режим на охлаждане. Това намалява тяхната производителност. Тоест, тук също имаме канибализация, т.е. изяждане на мощността и капацитета на производството от солари. Да, ще започна малко назад, защото едно от предупрежденията, която този IPCC там за климатичните промени, на те това го говорят от години. Те казват така, имайте предвид, че с затоплянето на климата доста неща ще се усложнат. Защото когато се прави цялата инфраструктура, говориме за мостови съоръжения, говориме за мрежи, централи и така нататък, каквото се сетите, общо взето, те са проектирани при определени условия. И в един момент, когато зачестят екстремните неща, ти излизаш извън проектните дадености на проекта. Тоест, една централа. Давам ви съвсем обикновена въглишна централа. Тя, понеже там има вакуум, да не влизаме в подробности, в момента, в който тя е проектирана, да речем, примерно за българските условия, да речем, примерно до 35 градуса. В момента, в който стане 40 градуса дълго време, се намалява вакуума. Тоест няма нещо в света, което да е проектирано за unlimited. Има някакъв рейндж. Ето за това говорим за баланса. Сега стигаме едно по едно. Така. И сега въпросът е, кои са тези неща, кои са тези технологии, които най-зависят от екстремни температури. И сега, когато е много горещо, почти сигурно, че няма вятър. Така. Вятъра по принцип е първа производна на Слънцето. Нали, първо има жега, там в един момент ще има движение на маси и така. Така че вятъра, затова вятъра е говорим от вейтата, защото вода няма да има в един момент. Нали? Реките намаляват притоците, язовири там и така нататък. Тоест всичките са влияят много от климата и от високите температури. От всички технологии, слънцевите най-малко се влияят. Не, че не се влияят. Там и се намалява от горещината. Така е. Зимата. Момент. Не можем да... Те не се влияят от температурата. Ако е слънчево, може да е минус 40, ще работят. Ще работят по същия начин. Сега там намалява, защото ъгъла е по-малък. Но искам да кажа, че те произвеждат по-малко, не защото стават екстремни температури, защото слънцето просто е по-малко. Това са известни неща и те могат да бъдат много добре моделирани. Те имат само едни инвертори. Инверторите вече се правят без никакъв проблем на 80-100 градуса да издържат без охлаждане и така нататък. Тоест, слънчевия панел, той заради температурни ще малко по-малко, но ще работи. Няма да е както централата да спре. И това, което се случва в Франция, това не е за първи път. Първият път беше 2003 година, пак много голяма жега. И те зачестяват. И това казват хората, имайте предвид, че тези неща, сега има Ел Ниньо, там ще е голем, какво ще случи, никой не знае, но това не е нещо, което учените не предупреждават. Ние проспахме много години по ред причини. Така. Сега, поради тази причина, говорят, нали, България, аз да ви кажа, България е, може би, държавата в света, която е най-добре подготвена в момента. Така се случи. Не защото са някакви умишлени действия на правителства, но така се случи. Ще ви обясна защото какво имам предвид. Система е направена отдавна и тя е направена добре. Електропреносната система, говорим. Нали? Так, тя е направена добре и може да поеме още. Ние имаме огромни свободни капацитети. Точно така, да.
И аз затова сега като чета, сега аз разбирам, че всички хора, нали, казват, тук трябва да се инвестира, никой няма да каже, примерно, ТЕСО, мрежата, няма нужда от инвестиции. Тя има нужда от инвестиции, но от друг род инвестиции. Как мрежата се разпадала, как била неустойчива, чета разни статии от всеки хора и така. В същото време, това не почива на абсолютно никакви публично налични данни. Отивате на ЕСО на страницата и виждате на 110 кВт имаме 16 гигавата капацитет. Ние консумацията ни в най-екстремния период е 7 и там зимата. Тоест ние спокойно, още утре, говоря чисто така, гледайки цифрите, още едни 6-7, защото ние 90-та година имахме товари по 10 гигавата на старата система, на старите. Сега толкова пари са хвърлени в нови електропроводи, цифрови системи за управление на подстанции и така нататък. Правят са нови проекти. 220 кВт отива на 400, това вече е преносната мрежа. Допълнително ще увеличи капацитета на практика. Има нови технологии, които така наречения рекондукторинг, сменя се жицата, защото в момента това е интересно. Но какво ще стане с този бум на дейта центровете, който се сега и там ще стигнем, защото и там е хайп. И там е хайп. Да, и ще обясня защо. Да. Но е важно за рекондукторика, защото това е сравнително. То не е нова технология, но последните 4-5 години така започна да се прилага. В момента жицата, тя е алуминиева и вътре има стоманена жица, която е носещата. И когато има големи мощности се пренасят, тя съответно се нагряват, метала се разширява и той провисва. Това е един от големите проблеми, нали? Че за да не провисва много, за да не прави пожари и така нататък, се ограничава мощността на преносната мрежа. Рекондуктори какво прави? Вместо това стоманено въже, там се слага карбон файбър, т.е. по-тънко и по-здраво. Те не провисват. Съответно, без да сменяш височата на стълбовете по напреженията, ти можеш да покажеш много по-голямо напрежение. И това нещо се случва. Тоест това го има в 2-3 проекта в Щатите, те увеличават мощността на електропровода от 40 до 80%. Само за смената на кабела. Защо не се прави масово? Не се прави масово, защото въпросът е кой плаща за това нещо. Защото производителът не иска да го плаща. ЕСО каза, че мен това не ми е нужно, аз сега си имам капацитет. Примерно казвам. Тоест, механизма, за това сега Европа отпуска пари за модернизация на мрежи и там и така. Но да се върна на това, България в това отношение е абсолютен шампион. Ние нямаме абсолютно никакви проблеми с новите мощности. Затова и се случи този бум на соларни паркове. Сега, да се върна на другото. Соларните паркове, когато са на земя, тяхната цена е много по-евтина, защото по-лесно се правят в мащаб, по-лесно се управляват, просто се поддържат. Затова хората викат, трябва да бъде на паркинг. И там ще ги има. Обаче, ако искаш това да играе роля в голямата енергетика, те трябва да бъдат на високо напрежение, да ги управлява, примерно, ЕСО и там търговци и така. Така че това са две абсолютно различни неща. По същия начин, както каза за геотермията, плитката геотермия, за малките общности или там комплекси и така нататък. Друга е геотермията, която прави ток. Дълбоката за ток. Да, съвсем различно. Това съвсем различно. Но то е същото. Да. То е същото. И решават различни неща. Сега, защо говорим за декарбонизацията, казахте за Швеция. Швеция, те нямат друг шанс. Те там трябва да имат атомни централи. Там е зима, студено, те няма да имат тези проблеми поне в близките, може би 20-30 години, с някакви адски шеги, да ни работят. Там има нощи големи, дълги, по 4-5 месеца в най-северната част. Имат вода, но миналата година имаше един момент, в който, за Норвегия говоря, където язовирите беха, искаха да ограничават тока за Германия и така. Това също е проблем, защото те балансират. Така че тези неща са много сериозни. И те трябва да се вземат под внимание. Другото нещо, понеже дълги години в Франция цената на тока за бита беше ефтин, защото там EDF, социални функции изпълняват. Няма лошо по принцип, обаче там една голяма част от отоплението на ток са обикновени резистивни радиатори. Това е най-неефективният. Не е вредно, най-неефективното. Преносната мрежа. При положение, че имаш термопомпи вече, които са на абсолютни affordable, на достъпни цени. И това е другото нещо, което също
трябва да се говори според мен, защото като се каже термопомпа и хората представят големите термопомпи, промишлени чиларите, които са много скъпи. Има домашни термопомпи, които са климатици. Обикновеният климатик е също термопомпа, и той е много ефективен. И има толкова... Ефективен е в момента, в който няма екстремни пикове на температурите. Тогава копа пада на единица. Тоест климатика се превръща в един, даже по-зле от реалтан. Не е по-зле, но пада копа, съм съгласен. Така, сега да се върнем малко на историята. Нали, всички казвате ми, мрежата няма да издържи, нали, ако всички имат на климатици. Има резон в тази работа, но къде са данните, които подкрепят това разсъждение? Защо го казвам? Преди много години, нали, хората, които тук говорят за София и така нататък, които нямаха топлофикация, те се обдаваха с печки. Имаше акумулаторни печки, спомняте тухлени печки. Много добре, ами те бяха по 6 кВт. Да. 6 кВт работи през нощта и през деня после отдава. Така. Тоест 6 кВт. Така. Печките, нали, готварските бяха по 1000 и повече. Имахме бойлери електрически. Нали, имахме осветлението, беше по 100 вата. И отваряхме прозорците, защото беше много горещо. Не, това тия са топлификация. Тия са е акумулаторните, хем плащаха, хем... Това не е добър пример. Не. Това е лош пример. Не, казвам ви го много... защото тогавашните мрежи, партидите беха за уразмеряване за 10 кВт. На село, къщата е 10 кВт сметнат. 10 кВт е огромна мощност в днешно време. Аз съм с термопомпа, къщата служих, защото преди бех на газ, ама там имаше ни проблеми в по-едно време. Тя е 9 кВт, да кажем, или 12, но тя реално харчи 3 кВт ток. Повече харчи, защото аз... Зависи от големината. Малко емоционално купих, защото бях в чужбина, имаше такова, купиха така набързо без да правя. Взех 20 кВт топлинна, нали, но мощността стига до към 7,7 е макс мощността. Така, партидата ми е 14, там, трифазни и така нататък. Но, значи, като базова мощност вкъщи, когато не отоплявам, тя от порека на 300-400 вата. Това е хладилник, там средно е тази мощност. Затова казвам, че някой, когато каже мрежата няма да издържи, трябва да видим на база какво. Защото тази информация, тя е в ERP-то. Горната мрежа няма проблеми. Тоест, ако нещо се случва, това е на ERP-то. Така, а там няма публично достъпни данни, да се знае. Ето, примерно, този трансформатор колко мощност има. Ще ви дам пример. Така. Личен пример. Когато взехме къщата, ERP-то каза, ами няма мощност. Няма мощност. Ще сложим тук вашето такова, ще ни отделите тук едно местенце, ще сложим тук трансформатор. И в един момент се каза, че има. И ни включиха там в един момент, нали, разровиш се. Тук говорим за много примери различни и те не са релевантни за този случай, защото ако се върнем 20 години назад и видим колко лошо се е управлявало. Тя мрежата съществува, тя е същата. Тя не е махната. Аз не говоря за мрежата, говоря за това, че хората ни им пука, въобще никой не мисли за някаква енергийна ефективност. И сега, когато дойде времето на свободния пазар. Защо не им пука? Защо не им пука? Но това, за да стане, трябва да има смарт митеринг, трябва да има умни електромери, трябва да имат съвсем различни тарифи. Това е една дълга тема, в която може би ще говорим друг път, защото тя е необятна, наистина. Скъпи слушатели, днешният ни разговор с Симеон Белорешки ни води до един много ясен и категоричен инженерен извод. Конвенционалният ВЕИ модел, това са солари и батерия, е само едното крило на самолета. Той е ценен буфер, но не може да носи базовия товар на икономиката, нито да ни стопли през зимата, да ни охлади в пиковите часове през лятото, без да натовари мрежата до дупка. Голямото пазарно инженерно спасение не е във въздуха или в слънцето, а то е под краката ни. Тоест плитката геотермия не е просто алтернатива, тя е термална застраховка за бизнеса и сградите. Тя превръща земята под нас в безплатен денонощен буфер. И мисля, че енергийната ефективност трябва да се развива масово, най-вече и в публични сгради, училища, детски градини, болници, трябва да преминават на енергийно ефективни източници, а защо не и по-големи консуматори като стадиони. В момента се изграждат едни от най-големите стадиони, се правят с геотермия, отопление на трева, заместват изцяло газ. И тези инженерни решения навлизат все повече в България и в момента се изпълняват, така че Симеоне, ти
Може да кажеш за завършек на нашия хубав разговор. Аз съм много така впечатлен и доволен и мисля, че ще се получи много полезно. В никакъв случай не е било отрицателно и скептично настроено нашето мнение към соларите. В никакъв случай. Въпросът е, трябва да има баланс. Във всичко трябва да има баланс. И да не се мисли само за едно, което то е панацеята. То ще не спаси от... Да, значи ние вървим към декарбонизация. Тя само ще се ускорява. Геотермията е най-лесното нещо да се откажеме от газа. Най-лесно се постига. Няма да е навсякъде възможно, по ред причини. Така, в същото време соларите, те са малко или повече към, не толкова към отоплението, те и затова ще се използват, разбира се, но за момента фокуса в България е електрическата мрежа. Да, те само ще се ускоряват. Но двете технологии могат да бъдат много взаимно свързани и подпомагащи се. Това е най-доброто. Естествено, те се допълват най-малкото, защото там, като не може да бъде направена геотермия или примерно е скъпо да речем, няма никакъв проблем през деня ефтиния ток от соларите да се прави на гореща вода и да се съхранява. Другото, което отпадната топлина от батериите може да се хвърля в геотермията, в сондажите и после да служи за отопление. Има начин, то е измислено и работи. Точно така. Така че трябва да се... Тази симбиоза трябва да бъде направена и трябва да се говори повече. И ние инженерно ги правим тези неща в момента, изпълняваме такива проекти. Да се гори газ при излишен ток през деня, лятото и да имаме топлина отдолу под земята е смешно. Добре, радвам се, че си тук и ако на нашите зрители и слушатели е харесало, нека да сложат един лайк, един сабскрайб, коментари, разбира се. Ние сме тук. Пак казвам, не сме журналисти, не сме популисти, ние сме хора на бизнеса, хора на реалния свят. Благодаря ви за Геокаст – подкаст за геотермална енергия и устойчиво бъдеще.